Здравейте, аз съм Лена Радова или просто. Днес ще говорим за как да намерим приятели. Кой най-къде да намери приятели? Не всеки знае. Аз не знае. Ти не знаеш. Никой не знае. Знаеш, че аз научих. Ще науча и вас. Само идете да си пусна косата и няма нужда. Добре. Така като ставаха няколко промени сега тия неща, тук настъпиха няколко проблема. Ние ще правим друго. За това ще гледа кратко клипче. Добре. Първи вид как са мене приятели. Заговорете някой. Момиче, няма значение. Важно да заговорите някой. Ето така. Здрасти. Мисля, знамаха тук и мисля да ти видя какво правиш. И така. Заминава на лошко да е по-трудно. Ох, какво важен тефтерчик. Пишеш вътре. Това е снимка за много сладка. Това е снимка на сестра ми. Круто в тя не гледа 100 дневници. Ще убия. Това беше лека неловка. Но пак може да намерите приятели. Може да извините. Сега да видим втора фаза. Неловкото намиране на приятели. Неловко. Като стъпиш на везна и ще кажеш, че приятел ти е по-умен и се издигне нагоре, а ти свалиш надолу, потъваш в земята. Втори вид. Когато правиш нещо, да. Сега ще видите. Искам да я знам. Да, и аз обичам картофи. Обичаш картофи? Аз не. Всички приятели да спадат. Не обичам картофи. Аз просто... Защо трябваш да го казваш? Ти не обичаш картофи. Благодаря, че гледахте видеото ми. Ако ви е харесало, споделите с приятели и така нататък. Чао! Обичам ви!